come over here. Let me talk to you. Listen up, I want a soulmate. Someone who really wants to get to know me. Through the ups and downs, they stand by me. When people look, they know it's meant to be. And for me, I'm fine, independent. I don't need no sidekick. When I walk, it's me, myself, and I, yeah. A lone wolf, right? Готові сме за репетицията ні до вечора. Супер, благодаря, Стейси. Страх, познавам тази емоция. О, велика мажоретка, аз търся помощ. Да, добре. Аз изпитвам нещо неопределено. Гланите ми се потят и сякаш имам астромулти в стомаха си. Астрогрип. Аз мисля, че си падаш по някого. Падам? Не, това е като харесваш някого. Това е любов. Не ми е известна. Това е като усещаш много силна връзка с някого. И желаеш нерационално да бъдеш с него? Да, това е. И кой е щастливецът? Зомби. Пънзоне на разположение. Дръж ми очилата. Обичам Зет. Обичаш Зет? Аспен? Аз? Обичам Зет. Обичаме Зет. Това е прекрасно. Да, но той е нейният приятел. Трябва да избираш кого обичаш. Не. Това не се избира, но Зет и аз сме двойка. Искаме да сме заедно. За... За винаги? Ако влезе в колежа Маунтин, то да. За винаги. О, колко страхотно. Или може да не влезе, да размисли и тогава ще обича мен. Да го обсъдим след репетицията. Репетиция? Страхотно. Да, и ще видиш защо скаридите са най-добрите мажоретки на света. История! Телепатия прави танците много лесни. Да, по-добри сме от вас, а го правите цял живот. Супер е! Благодаря ви за поканата.